Добър ден така! Добър ден така! На всички в този дъждовния ден от мене е дивия бивол. На всичкото вярващото народ Багарията е по чужбинта. Ей, те реках да се включа. Да ви казвам. Малко съм пресипнал. Лази ма един вирус. Ама го ударих с кирката. Шалмиргал. Включвам сега да ви кажа, че след последното видео, дето пита Господ за грехотата, каквото е грехотата, ей тъй да я знаеме, и като ми обясни, много живописно ми обясни, какво е личната грехота, плътските страсти, с примери за нечисто тяло така, с банята, всичко ми показва Господ, като запроси ора, защото аз не съм от най-умните, нали така, образованите с златовръзките. Обясни ми за света, за светската мръсотия и стойностите на света с примери като зловонни атмосфери, през които минаваш дори да си чист, да те осмърдяват, и накрая ми изясни за измамника. Неприятелят на човешките души, дяволът, сатаната, той е мръсният измамникът, дето дем никого да сгризе. Обясни ми го, Господ, как може да си много чист в лична хигиена така. Представите си, че са изкъпали, измили, нови дрехи си турили, варите, поправите пътеки, не отивате там, дето и смръднята, вонята. И е, там е точно огъла някой отцопва с една кофа помия. Ей, това вика е в духовния свят, вика, който ви не го виждате. Така действа, вика дявола. Да ви усмее, вика, в вашия реалния свят. И разбрах, още като си приказахме така с Бога, че грях има навсякъде, и всеки човек, който живее на тази земя, малко ли много греши, има нужда така да се покая, да съжали за греховете си, и пред Бога така да се покая, да се признай, че да помоли за прошка, па и някой, ако му на него навредил, на него да му даде прошка, защото в молитвата Отче наш, не знам дали знаете, защото много от вас така разбирам, че нямате библии, пишете са така християни, нали? По паспорт са пишете християни, по държава, по народност, по самосъзнание, така празници някой път, знаете, правите. Децата ви носят християнски имена, ви се гордеете, че си кръстени на света Богородичка, те они кръстца, така правите всякакви ушки мравоти, пък библии нямате, бе. Това е да се пишеш, че си някакъв войник, па да нямаш устава на казармата, да знаеш права и задължения на часовия, бе. Библията също така устава на вярващия, има права и задължения на вярващия. Това да ми казваш, че учиш начално, средно образование, така, основно, и висше, полувисше, и че ходиш на училище, и ти да нямаш така учебница. Това е така работата. Това да ми кажеш, че си турист, алпинист, да се катериш по високото и да се окажеш, че ти нямаш карта, по която да вървиш, нито две кирки и ножи, един колан на кръста се, да се качваш. Каквото и християнство от вас, бе. Я така, да идите, да отделите някой лев да си купите Библия, да си купите, да си я четете. Така, нали, и разбра ги аз тези работи, че греха съществува, но обаче преди да е имало закон, който да казва правило, че ей това, което правиш, е грях, макар греха да го има и всички да го правят, той не е грях. Той е просто едно действие, едно социално действие, може да е отклонение, може да не. На някой мое са му се струва грехота, на другия мое му се струва много хубаво. Защото когато ти правиш грех, имаш полза от него, на тебе грехота не ти се струва. Обаче когато на тебе ти направят на твой гръб и някой има полза от твоето страдание, от твоето обиране, от нещо, което ти си загубил, па той го изял по несправедлив начин, почваш да пищиш. Така работи егоизма. И ей тъй, някак си, взе да ги разбирам работите,
че в цялата е тази анджеклама се бърка точно именно този егоизъм. И викам, ще питам Господа, какво си мисли за егоизъма? Защото грех е грех, законите на Бога, закони на Бога, прошката, той съдията, нали, той ще насъди. Обаче мен взеда ме интересува, след като разбрах кого така изкарва, че е грешен според неговите закони и те му смърди греха като едно зловоние. И кого обявява за праведен, и това праведния после трябва да остави старите пътища, да чете Библията, да се обновява софтуера на мозъка, да се обновява и по друг начин да действа. И ми се струва, че трябва да ми обясни каквото и нещо егоизъм, защото егоизъм всички така ние го имаме и благодарение на него ми се струва, че е така много пъти ние сме грешни. Правим неща, дето не трябва да се правят. Защото Библията пише там на едно място, че каквото искаш на тебе да ти правят, то и прави на другите. И което автоматично означава, че каквото не искаш да ти правят на тебе, да не го правиш на другите. Тоест, ако искаш на тебе да ти дават нещо така, да ти помагат, иди така, иди дай на някой, който го виждаш, че е закъсал. Примерно да му нацепиш дървата или нещо, да му помогнеш или закъсал с колата, да го бутнеш. Ако искаш тебе да ти бутат колата, ти първи иди на някой, който се е закъсал, не да буташ на всички ти колети, които са здрави. И така, ете, да сееш добро, да поженеш добро. И той, което не искаш така да правиш, да ти го направят на тебе, на другите да не го правиш. Значи, ако не искаш тебе да те крадат, и ти няма да крадваш, бе. То просто. Няма да крадваш. Като имаш възможност да крадеш, никой да те не вижда. Ама никой. Ама и с закон да го крадеш, чрез фактури, чрез сметки, калкулатори, така. Данъци, манъци. Няма да крадеш, бе. Може никой да не те вижда, човешки съд да те не фаща, обаче Господ те вижда, бе. Един ден ще ти кажа, ти крадна. А, крадна. Няма закон. А има моя, аз те видях. Ей, тук те записах, на видео съм те записал. И не стига, че те записах на видео как така го крадеш, ами вика, имам така камера, де ти записва и мисля ти. Как се смяташ главата и мотивите, що да крадеш. И вика, попържни ти, вика, съм ти записал. И оправданията, вика, и грубиянските думи, голяма работа. И тук, вика, една псовня на всичките. Вика. Тъй, че, уважаеми така, братя и сестри, ми се струва, че егоизъм е то, което навкарва в такива грехове. Когато ние правим нещо, от което имаме полза, кяр така, куче влачи рейс, на нас грех не ни се струва. Обаче на тия дето им го правим, на тия грех им се струва, защото те са ощетените. Значи, като сме в минус, викаме той грех спрямо нас и къде е Господ? Къде е Господ? Няма го. Обаче, когато ние го правим и ние сме в плюс, викаме Господ няма. То всичко е относително. Теорията на относителността на Айнщайна. И ми се струва, че егоизъма също ще е така основната точка, поради която много хора дят така, вече сме вярващи християнчета, нали, така се правиме. Не може да станем праведни както трябва, защото много надърпа от една страна егоизма. Вече закона го знаем, не сме като невярващи. Библията на Исуса знаем, всичко знаем. Знаем ги тези работи. Обаче той егоизъм пак е там и пак дърпа на другата страна дърпа. Ти искаш наляво, той та дърпа на дясно и става една патаклама, една борба. И те си мислят, че в егоизъма ще се кри. Ще се кри някаква голяма врътка. Ще питам Господа, какво мисля за егоизъма, така за праведността. И има ли праведни егоисти? И той егоизъм колко процента може да бъде? Защото сега, нали, като го погледнеш от една страна, имаме нужди. Така, да живеем. Обаче, освен нуждите, има и други категории, които им се казват така капризи, казват им се така страсти, кефчета. Кефче. Кеф ме е това, кеф ме е нова. И ще го питам сега, те ще да вижда, кажа, Господи, искам да те питам. Ти как гледаш на нещата, като някой каже, абе, кеф ме е това и го прави, кеф ме е онова и си го купувам, кеф ме е това и кеф ме е онова. Пред Господните очи той. Така егоистично ли е? Плътско ли е, така угодно ли е, какво е? И ще го питам аз. И съм се подготвил от Библията с един-два стиха, така от притчи Соломонове, за единето и пиенето и разкошествуването в живота е така. Защото Соломон така всичко преше. Дали и ние така, като вярващи може да правим? И кое е угодно на Бога и кое не? Защото ако не е да фърлям и дрейти и да бъдем най-бедните, да бъдем най-ошумолените, и най-така мизерните и нищо да не пипаме, нищо да не пофащаме и
Интересува какво ме угодно на Бога. За мен тези въпроси са много наболели напоследък, бе. Омръзваме вече, бе. Ще го питам и ще чакам да ми отговаря. Като ми отговори, ще ви казвам за какво става дума. Айде за чао, че имам други работи да върша. Диви, бе, бе, айде.